Добро утро! Намираме се в това ведро място, което е село Брезов дол. След малко ще ви разкажем къде е Брезов дол. Когато преодолеем тази малка кълчица. Оп. Супер! Както виждаме, Нина е с нови, хубави, изчистени обувки. Това ведро селце се намира близо до манастир Седемте престола, който е в един дял на западна Стара планина. Нарича се Голяма планина. Голяма планина е ограничена горе-долу от реките Батолийска и Габровска с дължина около 45 км. Това, което сме решили да направим днес, е да се изкачим най-отгоре върху Голяма планина и по-конкретно на връх Влайна или Влаина или Влайна. То по-скоро май е Влаина, защото не с И. Не знам. Абе, за сега изглежда като Влайна. Там е и връх, как беше? Голяма? Чукла. Висока чукла. Да, близо, така че се надяваме да може да ви покажем. До Влаина, пак ще видим. Пък ще видим, защото сега на обяд дали ще ни стигне времето и така нататък. И въобще не знам дали сме тръгнали по прав път. И можем да погледнем след малко На картата, да. Картата, да. Бихме могли, Така го даваше, че сме това е широкия път. ако има карта, Така няма сигнал много добър. да, ако няма сигнал много добър, но нека да видим за какво става въпрос. Че ли сме на прав път? Май да. Добре, даваме само направо тогава. Да, че ли сме на прав път? Да. И отново ще има интересни преживявания в реката, както видяхте от предните ни клипчета. Сега ще пресичаме по някакъв начин. Да видим как. Сега ще видим. Оттам някъде ми изглежда плитка. Чакай сега ще. Чакай аз да пробвам преди теб. Да видим. Оп. So far, so good. Секунда. Оп. И да видим Нина. Ами, точно откъде не мога да ти кажа, но някъде оттам беше. Добре. Ето тръгваме нагоре по този малко кален път. И след малко ще се включим пак. Включваме се малко по-нагоре. За да ви покажем нещата отгоре. Има сигнал, защото преди малко нямаше. се качваме все по-нагоре, но тук все още продължаваме така малко офроуд в кълта. Добрата новина е, че като че ли нагоре пътя става по-малко кален. Поне това, което се вижда. Но трябва да се мине тук през този, може би, най-гадния участък и след това ще е по-малко кално. Горе има все още малко сняг. Иначе пейзажчето е жестоко. Да, особено се представям през пролета, сигурно тук ще е жестоко. О, през пролета пейзажът ще е супер. Да. Нещо друго да кажеш? Не! Добре. За сега е това.
За сега. Да дадем впечатление малко по-нагоре. Да, малко по-нагоре ще има впечатления. Между прочим, това, което забравих да кажа, че пътя, който минава близо до връх Воина, или както и да е част от туристическия маршрут Ком Емине. И там би трябвало да има съответната маркировка. Маршрута Ком Емине, който минава по билото на Стара планина. Тук има разни чешмички, вода навсякъде. Въобще тази година е доста водно. Пълноводно. Тук има някаква къща. Надяваме се, че няма да има кучета. Да. Ето, ние нямаме нищо против кученцата, но да не са някакви... Да, да не ни атакуват злобно. Примерно, сега ще разберем. Иначе времето е супер. Аз ще мина напред, за да ме захапат първо мен. Но да, надяваме се, че няма да има такъв тип проблеми. Къщата изглежда доста стара, но сякаш покрива е бил ремонтиран по някое време. Да, махали са били. Да, тази къща все още не е изоставена напълно поне. Виждаме, че има следи от добитък, което означава, че най-вероятно това е човека с кравите. Тук има някакъв остатък от верижна машина марка Челябинск. Може би последно се движил преди доста години. Имаме и Сърпичук, Челябинск. Всичко е 6. Продължаваме нагоре. Продължаваме нагоре. Тук почти няма равен участък. Само катерене. Само катерене. Тоест пътя може би не е много подходящ за хора, които не искат да катерят толкова много. Не, че кой знае колко много, но... Кой знае колко, но си през цялото време си има денивелация, не е прав. Да. Остава ни около километър до върха. До върха Воина и ще видим после. Откъде ще слезем? Ще го измислим, може да направим един кръгов маршрут. А може да слезем и по същия път. Още не сме решили. Ще хапнем някъде по пътя. Може би като стигнем на върха горе, може там... Там ще е много открит, сигурно ще духа. Ще обядваме или ще бъдем обяда? Стига да. Да се надяваме, че няма да сме обяд за някое животинче. За някаква главно животинче. Виж там вляво колко сняг си има. Да, на върха сигурно ще има сняг. Това е добра новина, защото при следващото включване може да ви покажем малко снежет. Стигнахме тук до едно заслонче, което е най-вероятно ловджийско заслонче. Не изглежда особено симпатично, честно казано. Там има една яка къщичка. Само за снимка. И тук нагоре продължаваме, ще става все по-открито. Тоест като че ли наближаваме върха и очакваме включване с гледки.
И сега се включваме от подножието на връх Воена, където нищо не може да се види, защото всичко е тънало в мъгла и неприятни ветрове. Но ние все пак решихме да се изкатерим чак до там. След кратко съвещание решихме аз сам да го изкача, защото тук е много гадно времето и да отчетем, че все пак сме го качили. Доста е студено, сняг може би няма, не може би, а изобщо няма и според сателита би трябвало да сме почти тук. Ето го върха. Юху! И така, голема планина на връх Воена. Мъгла. И сега трябва да издиря Нина. Като реши, че е духа малко повече и остана да ме чака на завет. Стигаме, долу ще направим едно свое малко съвещание. Дали да минем обратно през кучетата или да направим един раунд трип. От едната страна знаем, че има кучета, от другата страна не знаем какви зверове има. Така че ще може би кучетата. И сега трябва да успеем да се разберем с тях. Така. О, грух. Време за обяд. Ето тук се настаняваме и сега ще пием по чайче, сандвич, салатка и тръгваме надолу. На заслона. Йохо, отново сме. Малко да се поизмием, защото се накаляме след малко и после пак се измием. Но все пак... Пак сме на ръкичката. Да, не станахме обяд. За малко. Беше малко... Този маршрут трябва да имате предвид, че нагоре, за съжаление, има кученца. Кученца с... Не са много готини. Стопаните може би са вече почерпени. Цуци е избра някакъв странен маршрут за минаване, но нека да видим какво ще измисли.
Слушай, аз да не гледам много. Ще отидем и себе си също да погледна. Оп. И така, сега е тук да видим през този калищак какво да направим. С тези трънки. Той нататък. Айде. И остават последни метри До колата. до колата, ако тя все още е там, разбира се. Иначе 15 км и сме в Елисейна. Да, ще се отбием след това и на манастирчето Седемте престола да го разгледаме. Ние сме го виждали един път, ходили сме, много е симпатичен и сега пак ще се отбием оттам. Стига да не ни заде нещо по пътя. Стига вече, аз мисля, че Мисля, че вече няма опасност. приключихме с яденето добре. Да. Селото наистина е доста тъжно и гадно изглежда. Наричаме тук да минем. Да, нека се пробваме. Дали ще можем да видим, да не излезе някоя друга кученце. Едно парсенце ма е ринало и колата все още е долу, което е добре. Червената кола. Един остатък от къщата. Да ходим ли да я разгледаме или не се струва? Ами не. Предлагам да не. Да, Не знаем. останала е, за съжаление, само половината. Най-сетне видяхме един човек. Един дядо. Така сега да замием краката преди да се качим в колата. Давайте някакси по-огизно. Айде. Е така. И последната ни спирка по маршрута ще е манастир Седемте престола. Има още една екопътечка, някаква интересна покрай реката, която ни бяха включили. Някаква табела гледаме, има обозначение, има маркировка. Също ние до сега се движихме без маркировка. Сега ще видим какво има тук. Ето ни вече сме вътре, имаме официално разрешение за заснемане на това. Тези дървета са жестоки, действително. Да.
Иначе манастирчето е много хубаво, аз много го харесвам и аз си спомням, ние като идвахме предния път беше пролетта, тук беше страхотно зелено, красиво. Да видим и Я да ракетката. видим да е къде е води. Пътечката води нагоре да пише Тръстеная. 2 часа е пътя. Да видим пък. Здравейте! Ето ни и Здравейте нас. отново. Пътуваме вече към София, връщаме се. И искахме да споделим с вас финално мнение за маршрутчето, как беше и така. Според маршрута е страхотен, стръмничък е, в интерес на истината. Може би не е за всеки, който не е свикнал, не е нещо кой знае какво, но стръмничко си, през цялото време е изкачване. Аз не знам, ние понеже по-бавничко не сме се катерили бързо, но не знам за колко го качихме от Час и 20 минути. час и 20 и половин час някъде, да. Но иначе е страхотно. Предполагаме, че ще има и много хубави гледки, особено пролетта и есента, защото сега беше мъгливо и не можахме да видим много гледчици. И другото, което беше има така в началото и в края, ако се връщате по маршрутчето, едни кучета, които не са много доброжелателно настроени, но ние успяхме да се справим, подгониха ни, но не се стигна до нещо фатално, така да кажем. Ще вечеряме, няма да бъдем Ще вечеря. вечеряме. И така, иначе маршрутчето е страхотно, препоръчваме го, приятно е много. И особено след това за финала и манастирчето 7-те престола, които видяхте също, кадри от тях сме заснели също. Ние идваме, минаваме втори път от тук, много ни харесва, особено пролетно време си е красота голяма. И така, добре, това е от нас. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се, споделете, харесайте го и така. До нови срещи. До нови срещи. Чао! Чао!